мъничко. Това мъничко не знам кога ще бъде, защото почвам да снимам сега, естествено. Так. Влизам в Майнкрафт. Така. Чакаме. Нищо не влиза. What? Майнкрафт е. Добре. Трябва сега да стане. Ще стане. Добре. Чакайте секунда. Виждате какъв скин съм си сложил? Аз го изтеглих от едно приложение, не знам дали го знаете. И влизаме. Тъкно почнах един сървър да играя на... Кола забрах името. Survival. Да. Извинявам се много, ако чуете някакви звуци, нали? Но съжалявам. О, добре си направи легло. Марете. Марете. Туту. Бау. Туту. Аре бе. Едно бау не мога. Бау. Туту. Аре бе. Туту. Аре бе. Абе. Това ми лази по нерви. Абе. Искаш ли да умреш? Искаш? И аз дам. Ухапна за вечеря. Аре бе. Оп. Мрима. Со. Имаше тук три. И така как избяга, като мишка на пътя избяга. Кола се една гони. Пъти ще умреш ли, ти си по-трудна. Мри, не си бе. Чакай да пали лавата, ма смотана. Кой така заспала, бе? От Марс ли падаш, бе? От света на Бангова сила ли падаш, бе? Сега ще виж. Пак! Айде бе, не мреш. Май. Пак! И мах, коя се удари. Ох. О, малко да се почина. Ко правиш, ма? Я не ми... О, как замириса! Та пръдна ли това крава? Стой. Аре бе! Абе, я не ми лази по нервите, бе. Абе, я се прасна за 3 пъти край. Правих много опити за този клип, но О, кон! Както казах, правих много клипове за... Опитвах се много да правя, но накрая това ми е първия клип. Искам само ви кажа в този клип, да не е съвършен, да има... Ще снимам на Clash Royale, ще снимам на всякакви игри. Пишете в коментарите. Да, това е първия клип. Това се държа малко странно. Да. Да, чакаме. Направим къща. Ще снимам всяка събота или неделя, или след като се прибера от училище, ако не съм навън, естествено, приятели. Добре, сега ще направим малко изработен дърво. Не, първо ще ни трябва той. Пръчки и кирка. Кирка ще ни трябва и ще ни трябва бразва повече. От сега те първа да си правя къща. Да се чува къщата дали е на 2 етажа или на един. Кажете на 2-1. Кажете, говорете ли вас? Да. Добре. Да. По-натам ще строя блокове, ще снимам клипове на всякакви игри, казах. Добре, имаме или така. Добре. Чупи. Леле. Я да видим. Добре. Ама това къде го оставих, баба ми знае го там. Къде ми не знам дали знае. Ама това се запазва, бе. Пречиш ми да гледам, бе. Смъкания. Така, чупи. Не спи. Ух, да, направим
чакай, после за пак. Чакай, легло колко съм събрал? Само 2 вълни. Ме се отяхва. На китайски мога да говоря. Конче! Конче! Коньо! Я не ми бягай. Ка вечерта, ако дойдат 3 пари, ще ми гръмнат. Къщата ще ми гръмнат. О, коньо! Чакай, чакай, чакай! Не, бе! Абе! Вигате! Вигате! Ще трепал. Зад. Я ще хапнеш? Абе, не щеш ли, бе? Не ще. Я ми дай юзда, дай ми юзда. Ще слагам за някой друг кон. Тебе не те искам. И какво ми даде? Нищо. За какво убих тъпя? Овца! Това ще бъде много тежък. Извинявам. Това ще бъде много тежък момент за мен. Чакай да се задавих. Не ми трябва повече. Не. Загубих си това. Аз къде чупих? Там чупих. Давай. Не. Добре. Колко минах? Тук ли чупих? Да чупих. Къде чупих? Чакайте, трябва да играм. Тук съм чупил, гледам. Там много ли хранен гати? Къде я бъд? Аре бе, много ми пука. Къде ще направим къщата, хора? Ще я направим... Не. Никакъв случай. Направо там може да... Сестите се. Може да... Не оцеля. Почвам да строя къщата. Близо до лава. Не. Дали да не е под земята? Защо не? Или пък да... Аре не. Сетих се какво ще направя, хора. Това ще ни бъде като кухня и долу ще направи още един етаж. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Окей, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1, 2. Запис пачката. Добре. 16. Дърво. Ще още дърво. На мен дървото винаги ми е проблемно. Но... не видях колко стигнах. Но... До 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16... 16, добре. Тук ще ми е вратата. Как научи. Точно 16 ми останаха. Точно. Да си направи другите. Букучката. И така какво не може да си направи. Мале. Овце, къде сте ми? Овце. 2. Добре, направих си пак легло. Няма съжалявам. Почвам те! Ще те убих. Умре ли умре? Умре като риба на сухо умре. Нали аз съм рибарче. От рибарния сух. Правим легло. Почваме хъркаме. Хъркането е до край. Аз едно хъркане и край. Свърши работа. От това работа има 2 работи. Коньо! Стой! Тук са 2. Това телето ли ти е? Носи див, бе!
Ама, ти ли ще ме гониш, бе? Я бе, мри, бе. Я не... Нашите кончета могат да ни ударят. Не! Да. Так, умрях като... Точно като рибано тук без това. Yes, бе! Толкова ме хареса. Ема, нямам ябълки, нямам нищо, да, какво ще правя? Се заобиколя път, ама нямам нищо. Къв пак. И то не мога да... мога. Супи, спи. Колата не мърдай, конче. Той ще забуде тук, като в два пирончета. Няма ми избягаш, нали? Аз много те обичам. Ти не знам дали ме обичаш. Но между двамата така стоят нещата. Човек трябва да се обича. Там ще попадне, нали? Не мърдай, конче. Аз те обичам. Ако вече там избягаш, ще ти избягам аз. Направо ще изям. Падай. Yes, бе, не може да излезеш. Не може. Той. Не става така. Три. Ако си тръгнал да ми бегаш, бегачката нема, трябва да те избегам. Дали си мръднал? Ясно ли тебе? Смукан. Чичко. Чичо бела банчо. Не? Добре. Искам да ви кажа, че са тук ни мои приятели от училище и съм с тях. Снимам с един друг приятел, който се казва Кристиан. Да, ще снимам с него. Не! Добре. Също ми трябва още малко. Като да. Толкова ми стигне него. Трябва да си правя печки, мечки, бечки. Или не се навидим го печки. Добре, за този епизод мисля, че ще стигне. Не гледай нагоре като обезглавено. Не гледай нагоре, маймине да ме душица. Не разбрах какво ще смешно, макар. То се разгрева. Come on, go, go, go. Стане ли на 10% човек, хора, ще свършвам клипа и другия път ще го довърша, ако мога. Не, това ще стигне за този клип, мисля. Правя другия път още един. Да. Спит. Почвам пещерата. Така, хора, мисля, че това ще бъде от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, пишете долу в коментарите какво да направя, да бъде ли под земята или не. И, както казах, до виждане и бай-бай! Чао!